Най-дълбоко пазената тайна за българите е, че ние всъщност сме в основата на човешката цивилизация. А вие знаехте ли, че българите са коренни жители на евроазиатските земи? Тяхната държава е съществувала много преди 165 година, годината отбелязана в хрониките на българските владетели. Всъщност, Стара Велика България е била независима държава още преди Хунския съюз. Хрониките отразяват само християнската епоха на древната българска държава. Това опровергава тезата, че България в Европа е основана едва от Кубрат. А имена като Ванант не са били само български. Те се срещат и в древна Бактрия и Иран. Смята се, че самият Зороастър е свързан с древните българи. Последвайте канала, ако искате да научите още скрита българска история. Това видео се излъчва със съдействието на Булгар Капитал.